Знаеш, искаш да ми трябва да отговориш. оставя моята маса да дойда да седна на твоята. Знае как. Краси, мълчи си! Мълчи си, че... Аз мисля, че тя има предвид, че сте се виждали извън предаването. Не, Не го извън. прекъсвайте да Не, само извън. Знам преди идеята за предаване. неадекватността Това ви. казвам, че тя, примерно като... Да, в смисъл, все едно ми е сърдита за нещо. В смисъл такъв, не иска да си говори. Не само с мен, дори с всичките хора, които са... Точно така. Аз съм ти сърдита за нещо. Красимир има да ми се извинява, че ме остави на рожденият ми ден сама. Той ми свърши вид услуга да дойде да ме вземе от летището, за да прекараме рожденият ми ден заедно. Няма ли сме кой знае какви планове или нещо, някакви видове отношения, различни от приятелство. Абсолютно си нема. И просто така стекаха обстоятелствата, че аз не пожелах да отида в неговата къща. Така съм го почувствала, не ми се ходеше от тях. Просто това е. И не отидох Уау! от тях и той ми се поразсърди.